тази година е, че се партнираме с регионалния център на ЮНЕСКО. Ние сме така избрани и може би предизвикали сме техния интерес и са избрали за нас да сме техни партньори. И така се радвам на това сътрудничество, защото много по-широк е кръга на разгласа, много повече внимание ще се обърне към занаятчиите и ще се насочат погледите на хора, които досега не са ни видяли. Ако сега сме били един кръг, сега имам чувството, че ефекта е нахвърления камък в езеро. Кръга се разширява много и тази година сме измислили това, че избрани занаяти ще работят с публики и ще бъдат специално представени всеки ден. Значи, като започнем с един от най-древните занаяти – гранчарството, внимание ще бъде отделено специално на тъкането на колани на кури. Също един позабравен вече и много трудно възстановим в днешно време занаят. След това ще обърнем внимание на третия ден на ножарството и на също един много рядък занаят, кюфекчийството. Възстановяване и правене на старинни оръжия. Така че това са ни нашите така акценти, а иначе всичко друго е, както 13-та година поред го правим, двора е пълен, всички занаячии са си по местата, различни видове занаяти, това е целта ни, почти няма занаяти, които се повтарят. Така че всеки дошъл при нас ще може да се насочи и да си избере нещо, което го вълнува. Значи, ако говорим за бижутерството, което тази година е също много добре представено, тук може да се видят като почнете бижута от вълна, от фил, бижута от маниста, бижута от естествени растения и смоли, бижута от сребро с козлата и така нататък. Просто няма никакво повтарям бижута от кожа и естествени камъни. Точно за това говорим. Всеки занаятчия да се намери място. И другото, което сме решили да правим, освен че при нас майсторите може да ги видите как правят нещата. Произвеждам колани, аксесуари за кучета, кугури за пистолети, кълъби за ножове и ножове, цървулки, най-различни други кожни изделия, но основно колани. От естествена кожа, от гърба на трилето. Аз съм бил живеен и съм се научил всичко сам. Никой нищо не ми е показал, но е трудно. Цял живот човек се учи. Никога не можеш да кажеш, че знаеш всичко. Все нещо има, излиза, все нещо се научаваш от някой колега, от деца вика, от гледане. Най-много човек се учи от гледане. От 42 години се занимавам с това и просто за мен е истинско удоволствие работата с стъклото. Занимавам се, защото много бавно и много трудно се освоява. Иска години, в които човек да вложи много време, усилия, упорит труд, постоянство, търпение. Стъклото е просто необятна материя, която не стига един живот човек да овладее. Най-древното такане, когато още не е бил измислен стъна, са започнали да си измислили са го и са започнали да печат. Градския музей, освен това събитие, което правим в средата на годината на Еньо ден и винаги хващаме и празника, правиме за занаячиите възстановката на Свети Спиридон, общият етнографски еснавски празник, където независимо от патрона на всеки занаят, всички се обединяват и празнуват на този ден. И може би тук е времето да се замислим или мястото, да си кажем, че един занаячия не трябва да се оплаква. По-скоро истинският занаячия трябва да създава школа.
той трябва да създава майстори след себе си, да обучава. Това са хора, които създават и смятат, че така е редно, че трябва да има приемственост за занаята. Без тази приемственост, занаята загива.